С прожекция на филма «Ангел» от поредицата «Непознатите» с автор Георги Тошев стартираха вазовите празници в Сопот. Дени Недомийски от кръжока «Млад екскурзовод» към Центъра за работа с деца в Сопот изрецитира стих на Вазов, след което кметът на община Сопот Веселин Личев официално откри вазовите дни с приветствие към всички присъстващи и специалният гост на вечерта – журналистът Георги Тошев. Тази година общината е подготвила много интересна програма, интригуваща. Но за да дадем основен тон на вазовите чествания, първо нека чуем едно хубаво вазово стихотворение, изпълнено от Тани Надовийски от Центъра за работа с деца. Заповядайте на слово. Планината пуста, дивота е съня, пред пространства голи, бълдават витъни, по скалите зеят, страшни пукнатини, затулени с храсти, легла на гадини. Сипи и безводни пришли бълда, стъмнини бездърве, реки без вода. И седи там бук дол, обласен с глубина, сега върви тихо някаква дружина. Бождът е Венковски, Венковски е сам, Венковски я води в пустинята там. Човекът, що даде фаталния знак и цял нова смело, тик на своя крак. Гласът, що произнесе страшните слова и цял нова тик на своя крак. Ставай! Гласът, що какво каза, тръгвайте да бъдем, ставайте любове, аз не ще ядем. На къде отиват? Изведнъж гръм, раздаде се от близкия хъм, като снопове падат с тима догари, кръв кимяща, топла, пясък пошари. И хачино с гряд бей, главата я стани, отгледна чело му, с топла кръв покрито и очи му страшно, пени сърдито. И ръка му взела и го уведа с мощ, като че се готви за да битка и още. Уважаеми съграждани, скъпи гости, изключително се радвам, че имам честта да открия вазовите празници. Всяка година Сопот чества паметта на нашия мили съграждани Иван Вазов. Тази година честваме 163 години от рождението на този голям титан на мисълта на родното слово Иван Вазов. За нас като сопотенци е огромна привилегия да пазим паметта на Вазов. Не само институцията, в която се намираме в момента, тя съхранява неговата памет, съхранява неговия живот, водати с, на неговото семейство даже, но и всички сопотенци, както и това момче тук, 11762 човека, съхраняваме паметта на Иван Вазов. Това за нас е голяма отговорност, това за нас е голяма привилегия. Не само родната къща музей, но и Сопот, може да се каже, с хората си, че сме един огромен музей на семейство Вазове, не само на Иван Вазов, но и на семейство Вазов. Дълг е пред нас и да помним неговите произведения. И Вазов е актуален и днес. Бих искал да цитирам нещо съвсем кратко. Стресни се, племе, закъсняло. Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иде цяло. А какво ще да му завещаеш? Изключително като бич ни удря нашата съвест, чувството ни за отговорност, предидните поколения, и отговорността, пред която сега и цялата нация ни е изправена. Няколко пъти като държава сме преживявали такива катаклизми, бих казал морални катаклизми, морален катарзис. През повечето от тези морални катарзиси е бил жив Иван Вазов, описал ги, оставил ги, сега не знам дали ги имало автори. Дали има автори, които биха могли по такъв сериозен начин да отразят това, което става с българският народ, като Иван Вазов, неговите въжделения, неговите премеждия и така нататък. Бих искал да кажа, че се гордея като сопотненец, гордея се като българин, че съм кмет на Сопот и че тук е роден най-големият български писател. Тук сред нас е един голям български журналист Георги Тошев. Бих искал да го приветствам с добре дошъл и да дам официално старт на вазовите празници.
Благодаря на господин Петър, благодаря на господин директора. Аз ще бъда кратък. Благодаря на теб за твоето изпълнение, защото преди много години, на 6 години, моята първа среща с Иван Вазов, аз казах на вашите колеги от медиите, беше именно на неговия гроб в София, една голяма морена, на която в народна мисия аз изпълнявах, аз съм българич. Така започна моята първа съзнателна среща с голямата литература, защото Вазов е голям писател, голям поет и не случайно най-обичаният поет. Наскоро един формат, голям почетен, го доказа с романа Подивни. Аз съм тук, защото преди няколко месеца, когато решихме с моят екип и документалната поредица Непознатите, да направим филми за няколко големи и по някой път незаслужено забравени или пренебрегвани български писатели. Два филма, тогава идеята беше само за един. И когато се обадихме на директора на къща музей Иван Вазов Сокол, без всякаква бюрократични пречки на нас не се отвори цялото това място. И тогава се запознах с господин Мета, който дойде да види нашия екип, начало с наистина големият актьор Марио Стърпински, който се включи в тази наша инициатива, защото за мен е много важно как днес се чете Вазов. Не само в контекста на събитията, които така са по площадите на някои големи градове и това, което се случва, за което говори господин Мета като вътрешен катарзис в нас българите, а и защото Вазов има едно голямо качество. Той е отвъд литературния му талант, който е безспорен, отвъд гражданската му позиция. Много малко автори, общественици в тази държава, да не говоря за политици, се занимават с нещо изначално. А това е достоинство. Достоинството на един човек и достоинството на един народ. И аз съм тук с вас, защото съм много щастлив, че можем да дадем начало на тези празници, говоряки за нашето достоинство. Такова, каквото го беше провидял толкова години, с всичките ни негативи, с цялото ни мачкане, дядо Вазов. И тази вечер ще бъда щастлив да видите някой от вас може да се гледа да побити ви. Това лято след празниците, в чест отново на дядо Вазов и на вашия празник, бити ви ще повтори някои от филмите, Епопея на забравените и Ангел по един неизвестен и никога не публикуван разказ на Иван Вазов, Ангел. Един разказ, в който за първи път той смел и след това много усърдно изчезнал от неговите произведения, от томове с произведения, разказ, който той се занимава с проблема с вярата. Ще ви поканим след малко в един много интимен кръг, защото първо искахме да е тъмно, но и още повече, както човек ходи в православен храм и не само. В всякакъв храм има една интимна среда точно в този ъгъл на вашия прекрасен къщен музей, да преживееме именно този вътрешен катарзис с Марио Стърпински и екипа на Непознатите. Аз ви благодаря, че сте тук. Радвам се, че има различни генерации, което вече наистина прави възможно живеенето на вас от днес и сега. Благодаря ви на добър час на вашето празник. Първо ми сърдечно благодаря на Георги Тошев, когато вече смятам за приятел, но смятам и за приятел на Сокол. За това, че в така кратки петъл между си той намери време да дойде, да ни уважи, за да можем да почетем Иван Вазов. Всички го познавате като журналист, работил в множество медии с огромен опит. След като свърши филма, всеки, който проявява интерес към мирогледа на Жоро Дошев, който иска да му зададе въпроси, от каквото и да е било естество, най-вече свързано с Вазов, но с неговата професионална кариера, може да отправи тези въпроси. Заповядайте да изгледаме на филма. Само да въведе една традиция при откриването, надявам се и до година, и по-до година, и напред, да бъде тук до книгата за впечатления и отваряйки, който открива, може да не съм аз, а съвсем случайна страница, бих искал да ви кажа и да покажа какво ми направи впечатление. Ето, ще зачита само няколко, които са в две различни противоположности. Едното е много добри картини описва Никола Цънцаров на 11 години. Тук отдолу има едно кукуриго с подпис. Няма нищо. Което е супер. Да. След това, много добър писател, 2012 година, Петър Чомпаров, на 10 години от град Созопол. Да се помни и да се знае. И ето го тук сега, ми направи много голямо впечатление от Сливен, пак на 11 години, Йоана Минчева. Велик писател, с толкова много книги, с
толкова много стихотворения, достойно умира. 11 години. И дори сега ние се възхищаваме от неговите стихотворения. Да, тази книга редовно си я прочитаме и наистина може да се говори отделно само си. И ето ви, Бегиня Огарев, бей тук на ръкогаскията сега. Това беше наистина много радикално. Георги Тошев представи късометражния си филм от поредицата Непознатите, посветен на неиздавана творба на Вазов Ангел. Главната роля във филма е възложена на Мариус Куркински, за който Тошев каза, че е възможно най-добрият избор като човек и актьор, който най-удачно се въплащава в образа на ангел и демон и цени истинският български език и правоговор. Георги Тошев е български журналист, телевизионен водещ, автор на филми в поредицата Бити ви непознатите. Много съм щастлив, че съм в къща музея Иван Вазов в град Сопот, защото моята лична история с Иван Вазов започва още като ученик в първи клас. Спомням си, че ме бяха облекли в народна носия и на морената, която е гроба на Иван Вазов в центъра на София, аз рецитирах «Аз съм българче». Страшно много хора ме аплодираха тогава и бях много щастлив, че моя път, така да се каже, в професията, било журналистиката или нещата, с които се занимавам, започна именно с дядо Вазов и с «Аз съм българче». Намирам в това изключителен символ в контекста на сегашните протести, на всичко, което се случва в българската държава, защото няма по-голям комплимент за един народен поет от това, че на част от плакатите виждам цитати на Вазов. Това означава, че някога преди толкова години, които са изминали, Иван Вазов е прозрял това, което днес се случва на улиците, това, което се случва в политическия живот на България, дори някои прозрения за така националния ни характер. Щастлив съм, че повода да направя два филма от поредицата Непознатите мина през къща музей Иван Вазов, град Сопот. И благодаря на директора, който по един, бих казал, небюрократичен начин, веднага се отзова на идеята, когато му казахме, че ние ще дойдем, искаме да направим филм, в който ще участва и актьорът Мариус Куркиски. И в един зимен, много студен ден, тази къща се превърна в снимачна площадка на два филма, които днес ще видят жителите на град Сопот и които са част от поредицата Непознатите на BTV. Да говориш днес за Вазов е трудно, да говориш днес за Вазов е много важно, защото от всичко, което е изприказвано за дядо Вазов като творец, като общественик, има нещо много важно, което прозира в целият му жизнен и творчески път. Това е човек, който се занимава с националното достоинство и с личното достоинство. А именно днес тези две категории са абсолютен дефицит в България. Да бъдеш национално отговорен, да бъдеш достоен в това, което правиш и по някакъв начин да правиш връзката между поколения, генерации, епохи, защото както аз, така и дъщеря ми, така и всеки един българин и човек трябва да знае, че днешният ден не започва от днес. Че за този ден има биографията, труда, таланта на много други. И дядо Вазов е именно онзи крайъгълен камък, край който винаги ще се събираме ние българите, защото той е успял да прозре напред във времето. Казвам на наш приятел за бъдеще, няколко символични подаръка. Единият е една икона, нека те закрили и пази във всичките ти начинания. Много ви благодаря. За иконата, наистина. Това пък е един плакет Вазов, винаги да бъде до тебе и сърцето си. Много ви благодаря. Другото е спомените на тази велика българка, дава на България не само Вазов, но и всичките негови достойни брати. Ще призная ето нещо. Не съм ги чел. Така че това е мой пропуск, с който ще бъде наваксан благодарение пък на вас. Ето това е съвъотнасено. Дойдох тук с пълното съзнание. Аз бях обещал на директора, че ще дойда. Беше обещал целият екип, но Мариус не ме бяха. Нов филм, другите колеги от екипа, оператор и това не можаха. Но аз съм щастлив заради тази среща. Благодаря ви. Бъдете здрави. И дай Боже да можем да запазим собственото си достоинство, така както го е пазил Вазов, защото в София наистина в момента е много страшно. Благодарим много. Утре мероприятията продължават с музикално-поетичен спектакъл «Любя, Тача и Милея» с участието на литературен клуб към къща музей Иван Вазов и камерна формация към Народно читалище Васил Левски 1861 година. Начало на спектакъла е от 18 часа.